Аз тръгнах на разходка и вижте, кой реши да ме следва. Джони, къде отиваме? А? Неотлучно са до мен и си ме следват. Аз реших да се разходя до плажа. Времето не позволява да се къпем, но пък ще се разходим. И си намерих компания. Единият Джони се отказа да ме следва, но другия продължава, без да съм го канила. И сега ще се пуснем надолу към плажа. Ако някой може да ми каже. Тук ли беше? Може и от тук. Ако някой може да ми каже защо съм се опъпчила толкова брутално, ще съм много благодарна. Пробвала съм какви ли не мазила, лекове, бабини елачи, баюки, всякакви неща за лицето ми, но за съжаление не мога да се справя с акнето, така че ако някой има изпитано лекарство, моля да го остави в коментар, за да не ме гледате такава на вашите екрани, опъпчена във всяко едно видео. И най-скандалното е, че преди да отидем някъде и преди да започна да снимам, кожата ми е окей. И в момента, в който пристигнем, пъпката веднага е излязла. Само да обърна камерата, да видите каквото виждам и аз, за да не гледате мен. Един момент. Окей, да, това ми е гледката. Не си взе гимбала, защото ме домързя, така че ще извинявате, ако се клати или е разфокусирано. Там има един огромен круизен кораб спрял. Сега ще ви го покажа. Хоп, хоп, хоп. Добре, да не си помислите, че ви показвам само красоти. Ето сега ще обърна малко камерата. Тук има някакъв парцел, който предполагам ще бъде застроен. И тук от другата страна, чакайте да ви покажа. Целият терен на Албания е такъв скалист. И всичко е така. Малко ми напомня на Амалфи, крайбрежието, но една идея по-диво и много идеи по-ефтино от Амалфи, но предполагам, че в следващите няколко години, като си развият туризма, и цените ще се променят. Тук има сега някакъв хубав комплекс. Ако може да се види нещо с басейн. Нямат много големи плажове с пясъци. Да. Тук си има къмпинг за каравани и за кемпери. Нещо, което аз изключително много уважавам, защото идеята ми за живота е един ден да се преселя за постоянно да живея в кемпер. И адреса ми да е планетата Земя. Там виждаме едни хора са си разпънали палатка, много интересна. Хоп. Пак се извинявам ако друса. Не знам дали ще се види круизния кораб. Е, там. Да видим дали има много хора. Морето е спокойно, между другото. За вятъра, който е много красиво, защото слънцето се пуска между облаците и сега ще успея да наштракам няколко кадъра. И тук се образува много интересно заливче. Като цяло ми е много спокойно и много ми харесва, защото вече не е в сезон. И като не е в сезон е доста по-добре. Но хората хващат риба. Аз по принцип не съм от големите фенове на плажуването. И без това съм много бяла и с тази проблемна кожа не ми позволява да се излагам на слънце.
Но пък за това се излагам навсякъде другаде. Водата е много чиста, не знам дали ще успеем да видим. Да видим. Надявам се да се вижда и на видеото. Тук има някакъв рибар. Сега ще продължа да се разхождам. Ето и назад града. И дойдохме от там. Добро утро на пореден ден от Албания. Днес съм отделила време за градчето Аргирокастро, което се надявам да ме впечатли позитивно. Това е аутфита. Хайде да тръгваме! Ако идвате в Гирокастро, първо проверете къде може да паркирате, защото явно в Албания всеки спира където му кефне. Ние паркирахме и там някъде горе на хълмовете до един знак забранено паркирането, така че се надявам, че няма да имаме проблеми след това. И сега ще се разходим малко до центъра на града. Интересно е иначе, но пак ви казвам, внимавайте къде паркирате и като цяло да, в Албания шофирането е малко на магия. Аргирокастро, Джирокастер или Джирокастро е град в южната част на Албания, който е включен в списъка на ЮНЕСКО и напълно си заслужава посещението, според мен. Нека сега да го разгледаме заедно. Градът е основан като византийска крепост, която се е наричала Сребърната крепост. Благодарение на интересната архитектура, съхранена от времето на Османската империя, градът привлича многобройни туристи всекидневно и е станал обект на истински интерес от страна на посетителите на Албания. Така че ви съветвам да отделите време и да се разходите и с малките дюкянчета наоколо, да си купите кафе или някой сувенир, защо не? Ние също се отдадохме на кулинарен туризъм и уважихме бюреците на братята албанци, които се оказаха не по-малко вкусни от българските. И наистина останахме доволни и очаровани от цялото приключение. Върнахме се успешно от Аргирокастро. Градчето беше доста хубаво. Бяха го убили всички по нашата редица, които бяха спряли и са с албански номера. Само нас и едни косовари бяха пропуснали. Прибрахме се успешно. Около 1 час е някъде разстоянието между Саранта и Аргирокастро. Много е хубаво градчето. Препоръчвам ви да го видите. Само внимавайте с паркинга, пак казвам, къде се спира. Иначе има малки магазинчета. Ние си купихме албанска баница бюрек, която е малко по-различна от нашата, но е също толкова вкусна. Препоръчвам ви да изпиете едно кафе на центъра и да се забавлявате. Много е... Има какво да се разгледа в Албания. Аз като цяло съм с доста позитивни впечатления. Те първо утре имаме да пътуваме и малко по-на север. Купих си ракия от круши. И плана до края на деня е да нахраним бездомните кученца, които видяхте вчера във видеото, защото имаме малко останала храна
още от Гърция и не искам да я хвърлям и за да не се развали. Тя е в хладилника, но да не се развали и просто да разхищаваме храна, реших да нахраня бездомните животинки. Тук има доста бездомни кучета, в Гърция има бездомни котки. И планът ни за деня е да си почиваме. За плаж няма да стане, но може пак да се разходим по брега или да отидем до центъра на града. Ще видим още. Сега първо ще изпера каквото имаме за пране, пускам ръчкоматика. И после ще видим. Общо взето ще даваме чил. Утре по някое време ще тръгнем за Охрид. Пътя е доста, няма магистрали и не знаем как ще се пътува. Надяваме се да няма много трафик. И вече продължаваме към Охрид, след това на другия ден Битоля и ще се приберем през Струмица. Така че включванията ще продължат. Дългът ме зове. Не ги намерих, но видях, че някой ме оставил вода и там. И аз им оставих нашата храна. Надявам се да си я намерят, защото ги търсиха, пък не ги намерих. За съжаление. Валя каквото валя. Аз излезнах малко да се поразходя. Защото днес е последен ден. Искам да взема някакви сувенирчета за подарък. Видях, че кученците са изяли храната, която им оставих. И надявам се да не ме завали дъжда. Утре трябва да тръгнем по-раничко, защото до Охрид го дава към 5 часа по навигация. Ако спираме някъде, може и да се проточат нещата. С това ще искаме да тръгнем по-рано и да може да пристигнем в някакво нормално време в Охрид и там да разгледаме. И да, това са пейзажите от Саранда. Градът е с потенциал да се развива. И според мен ще стане като Амалфи, Позитано, нещо такова. Хотели, предимно за туристи.